Здравейте, днес наш гост в предаването интервю с е режисьорът Николай Василев. Здравей, Ники, благодаря, че отдели време. Знам колко се заед. Знам колко ежедневието ти протича на секунди. В това предаване много искам да си говорим за ролята на режисьор, сценарист в телевизията, как се стават, как се избира тая професия, къде се реализира. Първо две думи за тебе. Кой е Николай Василев? Ами, тия въпроси са доста сложни. Аз май не съм си дал сметка. Сега ще се опитам да импровизирам. Аз съм... В момента съм режисьор на свободна практика. Така работя от доста дълго време и е много приятно, защото имаш условни началници, които от време на време вижда само. И общо взето работя основно с оператор, с който пътуваме в цяла България и снимаме разни интересни хора, интересни истории на тези хора. И после си ги монтирам сам нещата и общо взето ползвам много малко хора, които така в процеса за довършване. Примерно ползвам саунд дизайнер, да, на който много държа. Работя с една от най-готините саунд дизайнерки, каза се Мариана Балканова. Тя е правила почти всички готини филми в България, особено документални. Има много филми, които съм правил, които са... Някои от тях са интересни, други не са. Но този, който последно направих и стана така доста по-популярен от всички останали, е за учителя по физика Теодосий Теодосиев и филма се казва Формулата на Тео. С него обикаляме от май, от март. Обикаляме като рок-звезди по градовете, канят ни хората, искат дори в чужбина да гостуваме и представяме всъщност физиката като нещо, което е интересно, а не само което е трудно и скучно. Ние ще се върнем на този филм, но преди това би ли ни разказал каква е ролята на режисера в киното, в телевизията? Какво прави един режисер? Ами, може би ще почна малко по-далеч, тъй как станах режисер. Добре, идеално. Не съм бил много добър ученик, много послушен, да кажем. В смисъл, бил съм почти отличен ученик, но не съм бил много послушен. И общо взето съм имал някакъв бунт към системата. Не ми е харесало това, което се опитват да ми налеят главата и да ме накарат да имам чуждо мнение. И в този смисъл много малко от нещата, които са трябвало да бъдат задължително научени, аз не съм ги учил. Като много по-късно си давах сметка, че това е било някакъв процес на самосъхранение, тъй като е трябвало да развия собственото си виждане по нещата в живота. Малко съм неграмотен по този повод, но компенсирам с артистизъм. И така, сложил съм си дори диагноза дислексия, така че имам, нали, съвсем добро оправдание. Да. Но общо взето това, че не съм учил, ме е накарало да намеря начин да компенсирам. И в момента се занимавам с създаване на илюзии. Тоест, да, иллюзията. Режисурата е това, което правя като кино и така нататък. Това е създаване на някакво пространство, което е част от... да не е точно грубо казано иллюзия. Иллюзия като шега по-скоро. Да, да, но създаване на паралелни пространства. Това ми е работата. Избрах да бъда режисьор съвсем случайно. Аз исках да уча първо медицина, после исках да ставам юрист, но и двете неща, слава Богу, ги отказах на време, защото въобще не ми отговарят на душевните нагласи. И след като така свърших почти казармата си, с една приятелка си говорихме, тя ме пита какво искам да правя след това.
И аз казах, че не знам, но нямам идея, защото нищо не ми е интересно. Но искам да се занимавам с нещо, което да си измислям разни неща и да казвам как да стават. И тя каза ми, то това е режисура, в смисъл това е дейността на режисьора. И аз казах ми, да, добре, тогава това ще е. И така, всъщност, съвсем без някакви специални нагласи, го записах режисура и беше моето нещо, между другото. Точно това, което ми харесва и това, което някакси отвътре ставам за него. Да помислим и да кажем ли, че не си знал точно за какво е режисура? Ти не, аз не съм даже... Мисъл, знаеш, че режисьор, нали, финални да. Надписи, нали, някой си, или пък примерно в театъра и така нататък. Между другото, театъра по принцип никога не съм имал някакъв, кой знае какъв интерес към него. Така че и оттам, по-скоро от филмите, които съм гледал, съм думата режисьор е присъствал само като нарицата, като псевдоним някакъв, да. Колкото да си давам представа да точно с какво става въпрос. И така, всъщност някакси влязах в някаква ситуация житейска, която въобще не си давах сметка каква е. И може би то това е било плюса, защото нямах някакви очаквания и намерих започна да търся себе си всъщност в това, тази формула да си режисьор. И това, което по-късно си дадох сметка е, че понеже аз наистина не съм развил в училището си ума достатъчно в посоката да ми бъде много услужлив в помнене, в изпълняване на команди и така нататък. Но пък съм развил въображението си, за да мога да си взема урока с импровизация. И в този смисъл много ми помогна това. Просто аз трябва да се науча в моята професия да ползвам интуицията си, за да успявам да имам видения, така да се каже. Тоест, нещата, които правя, са на базата не на някакъв много голям план и твърдо установен, а по-скоро на интуиция и на това да успея да видя нещото. Тоест, аз когато започна да правя нещо, имам картина какво искам и по някакъв начин имам начало, имам среда, имам финал и просто трябва да я случа с помощта на оператор и въобще на екип. Това е много странно, защото обикновено казваме на учениците, нали, или приятел е някакси да кажем крайно време да си сложиш една цел и да я следваш от начало до край професионалното израстване на учениците. Той има различен смисъл, както не сме еднакви, така и методите и пътищата не са еднакви. Целта може наистина да канализира енергиите на някой, когато той е наясно, но по някакъв начин пък тя може да ограничи, когато в повечето случаи хората някакси нямат конкретна представа точно какво искат да правят. Заложи. Да, да. И в този смисъл целта може да ограничи. Затова аз някакси разчитам по-скоро на вътрешното усещане. Сега вярно е, че аз като бях ученик бях много мързелив и не исках да правя нищо. Тоест, нищо от тези сложни неща, които трябваше усилие и някаква последователност и целенасоченост, нали, аз ги пропусках. Но просто аз не отричам и това, че живеем с някаква съдба. Да. Тоест, колкото и да съм се напълвал, защото не сега аз отида в гимназия хуманитарна да уча за юрист. Но всъщност започнах да рисувам карикатури за вестника по журналистика и някакви други издънки да имам, които въобще не са в духа на правото, на закона и члена и алинеята. Да, да. Нека да се върна малко, защото със сигурност има ученици, които искат да се занимават с телевизия, кино, журналистика. Да помогнеш да разберем какво е
и каква е работата на режисьора, на сценариста, на продуцента, на... Как става една продукция? Ти имаш толкова филми за себе си. Лошото аз те проучих малко. Добре. Лошото е, че както всяка сфера на живота в нашата страна, всичко е нещо като. Нали? Да. Имаме нещо като ориентировъчно. Като наука, нещо като изкуство, нещо като театър. В този смисъл, нали, аз мога да говоря за това да си нещо като режисьор. Идеално. Добре. Да. В този смисъл, това, което е много важно, някакси да имаш желание отвътре, т.е. Режисьорът е човек, който по някакъв начин има виждането за нещо, има достатъчното енергия и воля да го реализира. Защото обстоятелствения свят той непрекъснато поставя в ограничение. Това не може, онова не може, това не става, този го няма, парите са малко и така нататък. И всъщност, не знам дали музикантка ще храни, но... Зависи от къщата, може да е палатка, много лесно. Но положението е много аналогично. Тоест, тия творчески професии са наистина за хора, които са малко по-независими от гравитацията. Сега, ако човек има и талант, при всички случаи тая енергия ще си намери, ще си пробие път и ще бъде реализирана. Така че, нали, моя съвет е, ако някой иска да занимава с творчески професии, да си даде сметка наистина дали има талант, защото той му е при всички случаи под така на кораба платното, да, което може да, така, да го придвижва напред. Иначе, ако е на средно ниво и има нужда от обучение, по-скоро да си го превърне в хобби. Другото, което е, че е важно, когато започнеш да правиш някакви такива неща, които са свързани с това да имаш послания към хората, да имаш някакви концепции, т.е. да си по някакъв начин да гледаш на света по-различно, т.е. да имаш някаква собствена мисия, т.е. какво искаш да кажеш на света, защото е много елементарно да го отразиш в света. Тоест да снимаш някакви неща, които са част от... Но идеята всъщност на изкуството, идеята, нали, на тези професии са да удохотворяват материята. Не знам дали ще стане ясно, но... И да ги накарат да мислят по-съпо. Това е, да накараш този свят да стане малко по-удохотворен, малко по-фин, малко по... отземен, да не е толкова зависим от храната, от размножаването и от съня. В този смисъл работата с изкуството, макар че то според мен много малко хора се дават сметка за това, но има някаква мисия, която е, ако искаш да правиш истинско изкуство, иначе... Културата е ясна. Не, че аз не съм занимавал с отделено време с някакви халтури, които по принцип се опитвам и тях да ги удохотворявам, но... Просто няма как без тях. Да, Но генерално идеята, нали, на някой, който иска да занимава с изкуство, е да прокарва някакви идеи, които са въздигащи, вдъхновяващи. Това е моето схващане. В този смисъл, някакси човек трябва да има малко по-концептуален ум, който иска да се занимава с тия неща. Защото иначе, примерно, завършваш една журналистика, там случваш на едни отекчени преподавателки, които ти казват някакви формални неща. Обаче ти като личност, ако не си развит, не си се саморазвил,
всъщност ти почваш да отразяваш някакви дописки да правиш. Тоест, нали, и в този смисъл голяма разликата от това да си автор на нещо и това да си проводник на чужди мисли. Нали? Повечето хора да стават проводници на чужди мисли и отразяват. Е, това е всъщност, ако могат да си дадат децата сметка, че не е зле да слушат какво им се говори. Някак си те трябва да го минат през собствената си душа, да, и да го трансформират. Тоест да го осъзнаят. Иначе ще бъдат част от системата на бройлерите, където една тръба влиза в устата, тъпчат ги, да, с смески и после... И ги закалят. Да, едно.